Намираме се в магазин Спорт Депо, където в момента тече трескаво пазаруване на спортни стоки. Какво ви очаква през януари във всички магазини от веригата и онлайн на sportdepo.bg? Ексклузивни намаления до края на месеца, при които всеки ден Спорт Депо ще дава отстъпки за продукти на различна спортна марка. Очакват ви страхотни разпродажби и огромно разнообразие от спортни стоки. Тези, които побързат и се възползват по-рано, ще останат най-доволни, тъй като разпродажбите са валидни до изчерпване на количествата. Можете да намерите с атрактивна отстъпка и широка гама спортни обувки, облекла, якета, екипировка за зимни спортове и много други. Януари е и месецът на фитнеса в Спорт Депо. До края на месеца има голям избор от фитнес уреди за дома с намаление до 40%. Сега е моментът да изберете своя фитнес уред и да започнете тренировки. А като лоялен клиент на Спорт Депо, винаги ще ползвате специални привилегии. Всеки, който притежава клубна карта Спорт Депо, може да се възползва от атрактивни промоции всяка седмица, като и пръв получи информация за предстоящи разпродажби. А който вземе клубна карта за намаление през януари, ще получи и ваучер за пазаруване на стойност 10 лева, валиден при следваща покупка над 50 лева. Редовен клиент съм на Спорт Депо, много съм доволен от тази верига. Днеска влезах и му чудиха цените. Такова гъвкаво намаление според сезона. Купи си маратонка, шапка и винаги ще ги предпочитам тях. Имам клубна карта и всяка седмица ме информират за актуалните промоции. Наистина това е изключително удобно. Винаги мога да проверя в сайта какво и къде има и така много бързо, лесно и удобно намирам всичко, което ми трябва. Когато нямам време, директно пазарувам от сайта. Всички актуални промоции и оферти може да намерите онлайн на sportdepo.bg. Бързо, лесно и удобно онлайн пазаруване. Доставка до 2 работни дни.